Магазин Детски свят в Червен бряг. Вълшебно място за играчки и сбъднати мечти. Вече и с разширена складова база. При нас ще откриете всичко за детето. Детски мебели, голямо разнообразие от велосипеди, проходилки, скейтборд, ролери, тротинетки, акумулаторни коли и мотори, бебешки колички, столчета за кола и хранене, балони с хелии, триколки, футболни топки, детски играчки, люлки, памперси, кошарки за спане, картин коли, батути, парзалки, къщи и още и още. За улеснение на нашите клиенти предлагаме услугата покупка на изплащане през Уникредит. И още удобства. Може да пазарувате от вкъщи. Разгледайте нашия продуктов каталог в сайта или ни последвайте във Фейсбук и поръчайте онлайн. Правим доставка по Еконт за цяла България от 1 до 3 дни. Следете и за нашите ежемесечни промоции. А ако се затруднявате в огромния избор, купете подаръчен ваучер за изненада. С конкурентните цени и голямото разнообразие на детски стоки и играчки изпращаме доволни всичките си клиенти, деца и родители. Магазин Детски свят ще ни откриете на адрес Червен бряг, улица Княз Борис I, номер 5.